Много по-лесно е да изпълниш програмата си, когато си в управлението на страната. Това заяви лидерът на Атака Волен Сидеров на срещата с симпатизанти в Благоевград. На нея присъстваха още заместник-председателят на националистите Десислав Чуколов, националният координатор Светлозар Лазаров и областният управител на София област Илиан Тодоров. В изказването си Сидеров засегна темите за коалицията Обединени патриоти, както и управлението на страната с партия ГЕРБ. Направихме тройна коалиция, в която беше необходимост, според мен. Ако искате, ще говорим някой, ако има и виждане по този въпрос. Сигурно има, със сигурност. Една тройна коалиция, която обедини партии, дето някои от тях връждувахме преди това, знаете. Но имаше ли друг вариант? Можеше ли другояче да стане? 16-та година на президентските избори, ако не бяхме се събрали, резултата ще е доста по-нисък, а така направихме трета сила, трета позиция. Оттам и на парламентарните, въпреки че очаквахме повече, 32 депутати, 27 се получиха, пак станахме трета сила и за първи път всъщност изпреварихме ДПС. Това са преките резултати, които аз общо взето бях убеден, че ще имаме такъв добър резултат. Оттам нататък започва сложното. Сложното е да коалицията, управленската коалиция, в която влязохме с ГЕРБ, защото пак трябва да кажем, че другия вариант беше, ако стоим в опозиция, се разваляха нещата, отиваше се пак на избори. Мисля, че тия неща са ясни, но все пак ги припомням с няколко изречения да върнем така, че паметта на хората е малко къса. И измина една година, откакто беше съставено правителство. Ние в него излъчихме двама вице-премиери, министър на икономиката, на околната среда. И сега няма да правя някаква рекапитулация на свършеното. То много често остава зад кадър, но постарахме се няколко неща да предвижим. Основна тема ни беше минималните пенсии. Там успяхме да постигнем ниво 200 лева. И идеята е да направим това число 300, както обещавахме, както го искахме. И ние го искахме, но от страна на ГЕРБ получавахме отговора. Това са примерно милиард, който трябва да влезе от някъде, за да го има и да може да се раздаде. Да не говорим, че пенсиите, които не са минимални, също, това пък това са сигурно към 1,5 милиона, 2 българи, които казват, а нашите пенсии също не трябва ли да се повишат. Трябва, разбира се, но това са наистина милиарди в левове, които всяка година трябва да се попълват от някъде. Тук стигам до основния въпрос. Какво става в икономиката на България? Ако няма икономика, ако няма производство, ако няма развитие, няма как да говорим за повишаване на пенсии. Защото всичко това чака на икономиката. Не знаете много добре, че индустрията, която имаше при социализма, беше разрушена до голяма степен. Сега започва някакво съживяване, но то е главно от страна на чужди компании, които правят у нас логистични центрове, правят инфраструктура, започнаха да се правят и предприятия, в които да се произвеждат тук някакви индустриални продукти. В това отношение Министерството на икономиката, министър Караниколов, който беше предложен от Атака, в момента показва, може би, най-добри показатели като министър. Той е изключително инициативен човек. За близо година време успя наистина да направи много неща. Да облегчи лицензионни режими, да облегчи цялата бюрокрация, администрация, която съпровожда българския предприемач, който от вас се занимава, знае през какво се минава. Да открие индустриални зони и да покани инвестиции отвън. Много, много активно работи. Млад човек е, много активен, много амбициозен. И аз се радвам, че той показа качества. Това сигурно не може да се усети и види в ежедневния живот, защото резултатите от това сигурно ще се видят след 3, 4, може и 5 години. Но ние сме сега, в
политиката. В момента сме съуправляващи и въпросите, които чакам, сигурно и тук ще ги чуя, добре, като съуправляващи, що не решихте това, онова, трето и пето. Проблемите за решаване се оказват, когато си вече вътре, се вижда колко е сложно. Когато си опозиция е по-лесно. Нападаш, критикуваш, казваш долу, но нямаш отговорността за това, което се случва. И този за това, когато правихме споразумението да бъдем управляваща коалиция, имаше гласове и сред наши активисти. А сега защо? Що влизаме в управлението? Защото по принцип нашите хора, такистите, са свикнали да бъдат опозиционери. Това е по-бойното, това е по- така радикалното, идват и нали, може да си излееш всичко, може да критикуваш, да ругаеш, да нападаш. Хубаво, това беше доста години, го практикувахме, но отсреща получавахме бой по канчето и невъзможност за абсолютно нищо. Въпреки заетостта си в областната управа, Илиян Тодоров обеща на присъстващите да продължи срещите и разговорите си с благоевградчани. Смятам, че трябва да нещата се случват както бяха по-рано, да се виждаме по-често, възможно колкото може повече, да коментираме проблемите в общината като цяло. Всички сме съгласни, че общината не е перфектна, не е в перфектно състояние. Трябва да се виждат проблемите, да се показват, да се изнасят. Благодаря на господин Сидоров имаме телевизия Алфа, вестник Атака. Това е нашето оръжие, което може да бъде използвано. И като цяло да бъдем така един коректив и на местно ниво, защото ние имаме нашето място в политическия живот в Благоевград. Доказали сме го многократно. Не искам да навлизам в чисто работни детайли. Надявам се да имаме възможност за в бъдеще да се виждаме и тогава вече чисто работно да говорим как трябва да се случват нещата. Благодаря ви.